През септември тази година индекса на световните цени на хранителните стоки отбеляза най-бързото си увеличение от 18 месеца насам, като котировките се повишиха за всички обхванати групи стоки, начало с захарта, съобщава Организацията по прехрана и земеделие на ОНЕ. През деветия месец индекса достигна средно 124,4 пункта, което е с 3% повече от месец август. Индексът на цените на захарта регистрира най-голямо увеличение през септември, като се повиши с 10,4%. Това се дължи на влошаващите се перспективи за реколтата в Бразилия и опасенията, че решението на Индия да премахне ограниченията върху използването на захарна тръстика за производство на етанол може да повлияе на наличностите за износ от страната. При зърнените култури има увеличение с 3%, най-вече заради по-високите експортни цени на пшеницата и царевицата. Пшеницата поскъпва поради опасенията относно прекалено влажните условия в Канада и Европейския съюз, въпреки че това беше частично компенсирано от доставките на конкурентни цени от Черноморския регион. Световните цени на царевицата също са се покачили, повлияни от ниските нива на водата по ключови транспортни маршрути по река Мадейра в Бразилия и река Мисисипи в САЩ. Индексът на цените на растителното масло се е покачил с 4,6% спрямо август, като котировките са по-високи за палмово масло, соево, слънчогледово и рапично олио. Повишаването на международните цени на палмовото масло се дължи на по-ниското от очакваното производство в основните страни производителки от Югоизточна Азия, докато възстановяването на котировките на соевото масло се дължи главно на по-ниските от очакваните добиви в Съединените щати. С 3,8% са поскъпнали млечните продукти, като котировките са се повишили за млякото на прах, маслото и сиренето. При месото индексът се покачил с 0,4%, докато световните цени на говеждото и свинското месо остават стабилни, а тези на овчето леко се понижават спрямо нивата от август.